Ако трябва да използвам вашия език, обичам екшен. Без вяра нищо не се постига. Вяра, трудолюбие, работа. Това за мен е пътът към успеха. Категорично за мен. Това, което ни е съхранило. Повече от 13 век. А, са... Сме ли преклено малки за тероризъм? Сметате ли, че сме имунизирани? Категорично не. Работиме професионално с това, което разполагаме. С една единствена цел. Да сме толкова добри, че да пазим мира но за да го то този мир и този човешки живот, трябва да сме много добри. Трябва да се готвим ежедневно за война. Колко получава един човек от специалните сили на България месечно? Един войник от специалните си започва. А, смятам, че трябва да се появява смелост да се устояват националните интереси да се устояват евроатлантическите принципи. Принадлежността да към НАТО е принадлежност към съвременния свят, към Обединена Европа. Стига с тази пропаганда, това е абсолютно лъжа, че ще водим нашите войници да воюват срещу Русия. И това не се е отнася само за Русия, това се отнася е за всеки един враг, който реши да нападне България, историята ни е такава каквато е. Трябва да четем обективно и според мен не само от интернет. Почитайки историята си, може само да си учим. Моите хора трябва да знаят, че службата в армията много е сложна, натоварена. Особено специалните си и огромни натоварени. Но си страшно големо удовлетворение. Сегашният ни национален празник търпи някои коментари, които не са абсолютно безпочва, според мен. Какво разсъждавате вие в тази посока? Скъпи приятели, екипът на канала Чефу, разбирайте, аз и моят монтажист правим все по-амбициозни покани към хора, които да дойдат на гости и да участват в проекцията едно на едно. Днешният гост беше генерал-майор Явор Матеев. Имахме фантастичен подкаст за състоянието на българската армия, за неговия житейски, творчески път и мисля, че ударихме едно рамо в подкрепа на българщината у нас. Тани, Емо, Евгений, Божо, Борката, Владо и Ангел са цар на нашия клуб Лъв. Хората, които най-отявлено ме подкрепят в една затворена група в Дискорд. Ако искаш този подкаст да продължава да съществува, имаш пълната възможност да направиш и ти своето месечно дарение. А и така, разбира се, ще можеш да получаваш и ексклюзивно ексклюзивно съдържание към всяко видео и всеки разговор, ето вижте малко от минутите специално за Клуб Плъв, заедно с генерал-майор Явор Матеев. Всеки метър от българската граница ли се пази? Моята лична оценка е, че българският офицер Сежат и войник разсъждава като родолюбец, а не като политически оксидиран Екземпляр. Новия модел на силите на НАТО. Е, това последните дни така ни е сериозна тема на вътрешни борби. Какъв е той? Значи, аз лично и моите формиа сме търпели огромна критика. Проверки. И даже ще кажа унижение. За това, че сме си свършили работата. Защо ви проверяват? Скъпи приятели, до мен е генерал-майор Явор Матеев, командир на съвместното командване на специалните операции. Правилно ли го произнесъл господин генерал? На 100%. Добре, тук вече още нямаме гафове. Наистина съм изключително щастлив, че човек от вашия ранг може да дойде в интернет да поговори малко за проблемите пред българската армия, за неща, които касаят нашата национална сигурност и най-важното да ни чуят някои млади хора, които не мислят, че много се вълнуват от състоянието на армията ни. Или бъркам, как мислите? Първо, добър ден на вас и на, вашите, на вашата широка аудитория. Аз също мога да кажа, че съм а, така поласкан а, и за мен е предизвикателство да гостувам в твоето студио. А, мисля, че за първи път от моето съсловие гостува тук а, представител а, и на мен ми е страшно интересно и вярвам че поканата ще оправдае вашето желание, пък и а, желанието на вашата аудитория. И аз имам так такива очаквания. Наистина толкова пространен може да стане нашия разговор, защото има толкова много неща, а, които народът не знае. Ако щете дори да започнем с а, да минем през дезинформация, фалшиви новини и това как се отразява на а, мотивацията на българските войници, но ще стигнем до там, разбира се. Как започва един ден на един български генерал? Общо взето, не само моя ден, убеден съм на повечето мъже и жени, които са избрали в военната професия, дните преминават в някакъв режим, в определен график и се повтарят, като се изключат, повтарят се като за за ангажираност, като се изключат моменти, когато сме в домашен отпуск или в някакви други служебни задължения извън територията на страната. При мен е се е превърнало като норма да се става рано, повечето пъти да се пътува за работа, да се работи по много повече от 8 часа на ден, на различни места в страната да се прибираш вечер късно, да спиш по-малко. Не се оплаквам. Дъна ми е страшно ангажиран. Това ме кара да се чувствам жив. И тази ангажираност и това напрежение ме поддържат в много добра кондиция. Категорично не обичам да стоя в офиса, ако да използвам тази дума, т.е. в канцеларията на работото си място. Пък и служебните ми задължения са такива, че непрекъсто се налага да бъдеш някъде. Било сред своите починени, било на занятия и учения, било на други мероприятия, било на работни срещи и други инициативи, работни групи и така нататък, съвети в Министерството на отбраната. Така че много ангажирано ежедневие, което на мен страшно много ми опонира. И пак казвам, в своята канцелария прекарвам Малко време, най-вече като чета и разписвам необходимите документи за дена, текуща поща, заповеди и така нататък. Или трябва да се срещна с хора, воносущи, които идват при мен. Ако трябва да използвам вашия язик, обичам екшена и движението. И това ме изпълва и ме кара така да се чувствам буден през цялото време. Едни от най-големите мотиватори в интернет и в а, 21 век а, постоянно ни напомнят как трябва да победим утрото, за да победим деня. Имате ли вие някакъв военен ритуал, който спазвате рано сутрин? Или някоя рутина, която да ви изстреля с една силна енергия в последствие към остатъка на деня? Ето е зависимост от задачите. Но ако нещо правя всеки сутрин, това да се избръсна. Класика. Аз да ви кажа, не съм виждал някой лъмбър сексуален военен. Нали? Брадите не са на почет. А, като изключим, пак казвам, ние сме някъде на подготовка, в планината или на някъде дето обстановката да го позволява да пропуснеш някой ден или в отпуск, това със сигурност го правя всеки сутрин. Рядко закусвам, ако трябва да съм откровен. А, със сигурност ще изпия някаква чаша с някаква течност и отивам и поемам задачите. Каква е течността най-често? А, а и задължително, задължително, може да за 5-10 за минутки а, ще проверя новините и други важни събития, какво, какво се е случило в края на краищата през нощта у нас и в чужбина. А, първо трябва да сме информирани а, и след това професията ни е такава, че го изисква да, да си постоянно в ритъма на нещата. Много пъти се случва и да ме събудат с новини. Вие нямахте ли някакъв военен дневник, който е хубаво да се препрочита от време на време? Нещо като а, книга с правила за поведение? Значи, ако, ако правилно така ви разбирам, мисълта, аз а, често, а и на моето бюро стои а, книжката на Дрангов. Тя е точно с правила, ако мога да го кажем образно, за поведение. Помни войната напълни войната да. и държание на Е Ета книжка е изпълнена между другото с големи истини. Големи истини, които са актуални. Абсолютно а, за всяка една епоха. Това е писано преди стотина години: актуални са до ден днешен. Често си ги препрочитам, виждам колко са вярни. А, и той е бил много пъти неразбран. Но постъпва винаги истински и мъжки. Обеден съм, че е бил гордо за починените си и обект на подражание. Виждаме първо каква осанка, каква фигура има, какво отношение. Пример за поведение във всеки един момент. Така че, ако нещо използвам така често, това е помни войната на Дрангов, също така библията стои на моето бюро, която е много важна. Не че я чета постоянно, но без вяра, без вяра, нищо не се. точно така. Без вяра и убеденост в нещата, нищо не се постига. Вяра, трудолюбие, работа. Това за мен е път към успеха. И. Максималното така съвършенство. Споменавайки полковник Дрангов, нали беше полковник? Точно той? така. Не мислите ли, че това е една фантастична историческа българска личност, която е отчасти подценена? Може би а, той е бил дори леко подценен във времето, в което живеел. Аз се си мисля, че е могъл да има много по-добро развитие. Като кариера, въпреки, че той е постигнал страшно много за годините си, но може би точно за поради това, че е бил нестандартен, непокорен, изключително фокусиран и а не е вървел така много, така бързо с чиновете, както някои други са вървали. Но пък е бил гордост и пример за своите починени, което смятам, че е било най-голяма най победа. Ако отворим една историческа скоба, със сигурност искам да върнем а, някои изречения за бойната слава на България и за някои така позабравени наши величия, които със сигурност във вашето съзнание пък имат съвсем друга стойност и друга тежест. Чудесна идея. Да, искате ли? Или да го оставим за по-нататък? Значи трябва да ви кажа, че историята а, така, е нещо, което винаги ме е вдъхновало. И историята като цяло, и най-вече българската военна история. Така че на драго сърце може да отворим тази тема. Ами добре, дайте наистина преди да, да говорим за специалните сили на България, ако можем да споменем поне един или два или три момента на бойна българска слава, която е подценена, за която не говорим днес. Защото ние така знаем да кажем случая при Дойран, как Вазов са го посрещнали нали, англосаксонците с топовни удари и така нататък. И още един-два случая, примерно когато Одрин пада и така нататък. Но има и неща, които със сигурност ние широката българска общественост не помним. Категорично. и, и то много широката българска общественост. Дори моето поколение много неща не се изучаваха и по мое време в училище. Виждам, че сега отчасти се споменават епични победи, битки, примери за отдаденост на каузата на родината, така са премълчани. А категорично за мен това, което ни е съхранило като род и родина, 13 века вече, повече от 13 века, а, са славните победи на, на бойното поле, на българската войска, българските бойни традиции, православната ни вяра, а, нашата българска азбука, писменност и книжина. И точно в ред на мисти смятам, че славата, бойната слава на българската армия а, е допринесла страшно много. Затова ние да съществуваме и да сме се запазили като такива и до този момент. С много неща. Аз ще ви спомена само два примера, за които така съм се отдал като кауза а, през последните години, които смятам, че, а, както ти отбеляза, така са премалчавани и не се знаят на широко. Битката на Каймакчелан. През последните няколко години, по време на Първата Стомина, през после последните няколко години ние за първи път започнахме да така да изкачваме този връх и да отдаваме нужната почет на нашите предци, които са се сражавали там. А това са войни за национално обединение на страната, които са най-важните след освобождението на България. Това е бил идеал за, за, за цяло едно поколение. Който всъщност продължава идеала на, на предците, преди България да се освободи от турско робство. Та за тази битка нищо не се учи, нищо не се знаеш. Тя е епична битка. А тя е на, днешна... на един връх, в момента, връх Каймакчалон, се намира на границата между днешна Северна, Северна Македония и, Йовите, да. и Гърция. Да. А, на времето там е била българската граница. А, епична битка. Загиват. над 1500 и повече български войни. Няколко хиляди са ранени, тежко ранени, никога не се връщат. От другата страна, основно сърби и други чужестранни войни, но основно сърби, загиват по две, по три на тая бройка на нашата. Това е един връх усеян с много кости. С славна история. Намира се на повече от 2500 метра над морска височина. Това за мен е равносилно с битките на Шипка. Знаете ли, да воюваш от края на август до началото на октомври. Там, като се качваме през септември, има дни, в която пръстите ти замръзват. А ти да, да нощуваш там, да водиш боеве под непрекъснат артилерийски обстрел. Върха се е смалил с няколко метра по време на, на тази 45-дневна битка. Страшен героизъм проявяват нашите. И то в момент, в който България воюва на три фронта. И, и удържат там Чуща войска, така че дават възможности на останалите да съхранят позиции. Вече 9 години ние ходим на този При Преди 9 години, толкова 100 годишната, за първи път се качихме там. И от тогава така съм го поел като лична кауза и инициатива и не пропускаме. И съм щастлив, че на този връх през септември, когато всъщност започват боевете, основно, вече се качиха и председател на Народното събрание, действаш към оня момент, и министри на отбраната, и началници на отбраната, а, но винаги войнето специалните сили провеждат ритуала, който за мен е огромна гордост. А, ще спомена една друга битка. А, извинявайте, само да. една малка скоба да отворя. Не беше ли това върха, на който един македонски журналист трошеше българска паметна плоча с чук? О, за тази паметна плочка, ако почнем да говорим, ще влеме в. Еми още по-малка скопка да отворим да. и да кажем. Добре, тая паметна плочка. Я поставихме аз и част от моите войници. Дори в а, така в Гилза а, бяхме написали едно послание, което да стои там за вековете. А, трябва да ви кажа, че този журналист също с нищо не извади, нищо не чупи. А това беше една провокация спрямо България, която беше извършена на 22 септември, който е един от нашите национални празници. И ние бяхме няколко дни преди това там. А, тази паметна плочка и гилзата бяха вече извадени. А, все пак аз съм командир на специалните сили и успяхме бързо да установим а, кои са физическите извършители на това деяние, те със сигурност не бяха този северно, така наречен северно-македонски журналист, но бяха платени от такива кръгове, които представляват този журналист. И всъщност, такива допускат. Всъщност бяха се качили горе да извършват ремонт на друго съоръжение. Там има един сръбски параклис, който почита Загиналите сръбски войни, който, между другото, ние винаги така се отнасяме с уважение към него. Все пак, това са загинали войни на майката земя. И никога не сме си позволили а, да не се поклоним така както минаваме, да замълчим покрай него а, с нужното уважение. Така трябва да бъде. Всъщност, този така наречен журналист, използва националния празник, да се качи и да се снима с една кирка и, и да показва, че той руши паметника. Това не беше вярно. Те очакаха, може би, някаква някакво така сирок, широк отглас провокация и ние не да направим. Ние не, не се подведохме по тяхната провокация. Замълчахме, импровизирахме така едно паметниче, на което си поставихме за пореден път венците и цветята. Но аз така. След този случай се наложи, за съжаление, а, и ще го кажа, а, да даме обяснение, защо сме поставили плочката, горе. Знаете ли? На български медии или македонски? Не, на служби. На служби. А, слава Богу и съм щастлив, че и в българските служби, въпреки, че това може би е някаква рутина задача на, за тях, или по дипломатическа линия, необходимо да извършат, по сигнал или по задача. И там работят страшно свестни хора, които се оказаха също така големи родолюбци и бързо приключихме този случай. Но ще отворя още една скопка. Сега сме се заели да изградим и ние някакъв паметник там. Прекрасно. след толкова години. Смятаме, че вече имаме разбирането от гръцката страна, категорично нямаме разбирането от северно-македонската страна и затова той ще бъде изграден така от гръцката страна на браздата, ако може образно да кажем, защото няма бразда, но е ясно къде е границата, на който и ние да може да, така да, да поднасаме венци и цветя в знак на преклонение и забележете. Не само към загиналите наши войни. Към всички войни, които са загинали в тази битка. Защото всички са голямата част били християни. В края на края всички ги е раждала майка. Трябва да си уважаваме историята. И нашата, и на тия около нас. Това е пътя. Господин генерал, кой има изгода от нещо подобно? Това е просто една плоча на един връх. Еми има такива някакви наслоения през годините дипломатически изисквания, които явно трябва да се спазват. И такива ни експулсивни личности като мен, които нали, не могат да чакат бюрократично 10 години и поставят плочки, явно създават някакви проблеми и аз го разбирам, но пък смятам, че пък това е начина да инициираме обществото и институциите да съдействат и да се забързат. И слава Богу сега и Министерството на отбраната като институция също се е ангажирала. Работа заедно с съответните ръководители от Министерство на отбраната. Министри на отбраната са дали нали, своите резолюции и също подпомагат процеса. Надявам се, ще мине бързо и през нашето Министерство на външните работи. В българския парламент има хора, които също стоят за тази инициатива. Доста български парламентаристи идват там с нас през годините и то забележете от всички политически групи в парламента, което е страхотно. Даже настоящия председател на Комисията по отбрана, не се, господин Гаджев, нееднократно се е качвал с нас там. Бившия началник на отбраната и по-късно председател на Комисията по отбрана генерал Константин Попов е един от тримата българи, които през всичките тия 9 години сме се качвали заедно на върха, не е пропускал нито година, което много уважително. Хора като тях стоят за тая инициатива и аз съм убеден, че ако има разбирането на гръцката страна, за което вече така имаме сигнали, ние ще изградиме този паметник. Мога да кажа, че вече имаме богословията и на Българската православна църква, първо с нашия владика в Пловдив обсъдихме проекта, нанесохме малки корекции, след това и църквата като цяло. А когато с Бог е с нас, кой ще бъде също нас? Обеден съм, че ще построим паметник. Тук обаче някак си захванахме и една по-друга линия на а, разговора ни относно национална гордост. Защото по нашите ширини някак това не знам защо се преобразува в някаква омраза. И защо така е възпитано цяло едно поколение, че трябва да мразиш и да рушиш, за да демонстрираш своята гордост. Не знам точно за кое говорите като омраза като и рушене, но аз смятам, че пък и много млади хора а, се пават по тия каузи. Интересува ги историята. Ето, проектанта на, на този паметник е човек малко по-възрастен от вас, който вече е проектирал войнишки паметници, които са изградени в България и винаги така а, се кефа изпълвам се с желание за живот и с енергия срещи с него. Познавам много от тия млади хора. Все пак тия мъже и жени от специални сили, които се качват всека година с мен на този връх, са млади хора, големата част от тях. Да, може би аз самият има малко по-различна гледна точка, защото съм в интернет, там понякога чета коментари, които са пък част от хибридната война, те винаги са омразни, а не нещо възвеличаещи наши успехи. Това е една... Значи, историята ни е такава, каквато е, Uh, трябва да четем обективно и според мен не само от интернет, категорично, а от uh, по-достоверни източници. Не, че в интернет няма такива, но и много uh, фейк. Нали, Това е вашия език. Точно, фейк фейки информации и те трябва да се отсяват. Но от историята си, почитайки историята си, изличайки пука и пример, може само да си учим. И от върховете, и от големите победи, и от големите страдания и мъки, през, през, през които сме преминали като народ, пък и ние като личности самите, може само да се учим. Така ще градим по-успешно настоящето си и ще гледаме още по-уверено в бъдещето си. Коя е втората българска бойна слава, която ви се ще да припомним? Добруджанската епопея. А, личностно, семейно, съм свързан с так с тия събития и с тази кауза вече за мен. И там в продължение на доста години не пропускам 7 септември, дена в който се почита джервите на тази тридневна епопея, която, битката, която е рано е между 5 и 7 септември 1916 година. Там е убит моят прадядо. Това, между другото, завинаги така предопределя Път е за на развитие на живот на тия, които са останали от, от моето семейство. Моят дядо останал на две години си рак, защото и, и майка му, също с моята прабяба, прабаба, почива само 6 месеца след него. На две години на ония години да останеш си рак. Брат му само на 6 месеца да те отгледат по кошари. И така нататък. Представете си, каква беднотия. По-късно, дядо ми. Съжени за моята баба, която е била дъщеря на нещито водител, тогава как са го наричали в общината, Сметаш. човека който е водил сметките и с, с голям зол е взел баба ми, защото те са били против такъв го всъщност да са за нея. А, но аз страшно много се гордея с моят дядо и с моята баба и, и страшен бед, страшно беден ж, живот. Баща ми се е раждал в а, плетена колиба. Плетена колиба. Първата зида на къща а са я правили, когато баща ми е бил вече в гимназията ученик. Едно дете на майка е баща, голямо не му тия са живели. Но това не е най-важното. Най-важното е, че дори дядо ми, а, докато беше жив, не знаеше при какви обстоятелства е загинал неговия баща, всъщност моя прадядо. Аз разбрах всичка, пълната история години след това. Дядо ми си беше отишъл. А, знаех, че там някъде е погребан. Знаех, че стари хора, които са предавали а, се са ходили там, са казвали къде са виждали гроба му. Той лично не беше ходил. А, така е промислила съдбата и Господ, че дълги години след това срещам жена, за която, която моята спътница живота, която моята съпруга, и тя се оказва да носи отце Победа до, до Добрич, си село Геленджик, където всъщност смъртно роден, е, роден, ранен моят прадед. Умира във военнополевата полевата болница, а, късмет в антикъсмета, защото всички загинали точно по позициите, са ги погребвали там в общи могили, а тия, които във военна полевата болница са, заг... са почивали от раните си, са погребани в днешното гробище музей. Така че неговия гроб е там и ние успяхме да го установим. Четохте ли рана на Захари Карабашлиев? Аз ви казах, че дори гледах неговите интервю с вас. Да, и мога да ви кажа, че вие вече си купихме няколко книжки от него. Моята съпруга така има честа да се познава лично с него. И дори в последно време си, рана е за точно за да е си позволяваме а, да, да подаряваме а, рана. книжки, да. рана с а, неговия личен, а, неговото лично послание и автограф към наши много добри приятели. Там вече доста години след, така става, че последните няколко години командвам зарята на 6 септември, защото съм началник и на Пловиския гарнизон, което за мен е чест и отговорност да го правя и се стрема всека година да е все по-професионални. Пътувам през нощта и на седми съм там. Даже тук ще отправя едно послание към Добричли, откъдето е моята съпруга, че те трябва сериозно, аз съм го казал там и на кмет, и на Общинския съвет, и сме представили филми, помни войната, епизода за точно за Добруджанската епопея, че те трябва да преосмислят кога им е празника на града. Или града, в който почитат нещо. 25 септември е година, е дата през 40 година, толкова години по-късно, когато българските войски физически влизат в Добрич и то забележете кога, след като е подписан Крайовския договор и тия земи се връщат на, на България. Ама те нямаше да се върнат и да се подпише Крайовския договор, ако не беше победната Добружанска епопея. А Крайовският договор е подписан точно на 7 септември. Точно когато е битката, той третия ден от битката, когато е изкована голямата победа. Минава конницата на генерал Колев, решава победа. Защо мислите, че са подписали договор на 7 септември? Нашите предци? Защото е същата дата, на която е изкована победата и ние връщаме земите на България. Та добре, шли и трябва. Много добре. Господ и събитията са ми промислили, че 7 и медена. Две значими събития на 7. Сега разбирам, почитат фактически точно тогава са влезнали в кметството, ама пък нали победата е изкована и договора на друга дата. За мен това е дена на Добрич. Извинявайте, аз се надявам да го направят. Намесвайки дати в уравнението и в нашия разговор, споменавайки, че вие ръководите за рята за 6 септември, знаете за... То си беше и дори малко като полемика в обществото относно националния ни празник. Какво разсъждавате вие а, в тази посока? Аз самият също съм правил дори цяло видео, в което коментирам всяка една българска значима дата от календара. т.е. тези, които ни се водят а, официални празници. Не национален, официални празници. И моята гледна точка е такава, че всяка дата е по своему достойна за наш национален празник. Но пък в същото време. Сегашният ни национален празник търпи някои коментари, които не са абсолютно безпочва, според мен. Скъпи приятели, за кратко прекъсвам разговора за българската армия, за да ви напомня, ако искате този подкаст да продължи да съществува и да достига до все повече хора, съответно по този начин да вдигаме качество и количество, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка на канала Чефо и гледайте новите епизоди първи. Благодаря ви, насладете се на остатъка от разговора с генерал-майор Явор Матеев. Не искам да навлизаме в тая полемика, защото няма ни не стигнат няколко дни. Категорично съм съгласен, че всека дата има своето голямо значение за историческата съдба на българите. Особено, нали полемиката е тук за другата дота, която се предлагаше за национален празник, пое с последните събития. А може да има и друга дата. А, може да остане и настоящата дата. Ние, така, ако се върнем назад през годините, вие сте по-малко от мен, значително, но поне аз съм сменил няколко национални празника. А, така са развивали нещата. А, според мен, нека българския народ а, като цяло да прецени това. Естествено, има легитимни органи за управление на страната, които представляват българския народ. И не мисля, че категорично може да се вземе някаква позиция, защото за промяна към този момент, въпреки че има много аргументи, защото само историята след време, след време ще докаже една или друга правота. Ако говорим за 24 май, това е невероятен български празник. Това е празник на... Аз го казах. Това е нещо, заради което сме съхранили. Като род и родина. Едно от петте неща. Ма ако нямаше писмеността и вярата... Абсолютно. Кого щехме ще да освобождаваме? И тук правя така моста към трети май. Кого щехме ще да освобождаваме? Питам. Защото народа се е съхранил през тия пет века на робство, а и преди това е имало също едно владичество или робство. Та дума владичество не ми харесва, не знам, що сега казах, а, което било византийско. Значи от над 13 века ние половината сме били под, под, някакво така управление или робство. А защо сме се съхранили? Съхранили сме се заради вярата, и сме се съхранили заради това, че нашата си българска писменост сме си я е запазили до ден днешен. И писмеността, и езика български. А къде се е съхранил той най-вече? По време на робството в манастирите, т.е. вярата. Е там народа е търсил оплувание и учител на децата си. Там са се приписвали книгите. Преписвали са се книгите, там се е пазила културата. Така, кога щехме ще да освобождаваме, ако я нямаше вярата? И писмеността. Така че нещата са много свързани. То Всичко мал... е достойно. Кокошката или е яйцето? Точно но пък не може, не може. Ali, ако отидем зато и против националния празник, не може да се отрече по никакъв начин. Даже смятам, че е доста решаващо. Българското участие, ако го наричаме образно, освобождението и 3-март, въпреки че знаеме събитията, които се случват след 3-март, Беринския конгрес и така нататък, и така нататък, до какво свеждат България, иначе нямаше да го има съединението. Нали? Ако da. България беше останала в същите граници, нямаше да отидем до 6 теми. Въпреки тия събития, не мога да отречем огромното българско участие. Защото руско-турската освободителна война не е само този акт в рамките на 1878-1978 година. Не е само този акт. Това е десетилетно национално освободително движение на България започнал през хайдушките дружини, през тайните революционни комитети, през чудовната априлска епопея, минал през Ботев и Левски, докато стигнем до тази война. Нямаше Русия да стане и да дойде да ни освободи, ако ги нямаше всички тия събития. И всъщност българите, бих казал в най-голема степен, с действията си, с страданията, с борбите, които стават достояние на цяла Европа, различни конференции, а, така, довеждат до решението Русия да обяви война на Турция. И какво става по време на тази война? Руските интереси обективно съвпадат с възжделенията на българския народ. И тук категорично не мога да отречем и това, което направила тогава Русия за служението на България. Хиляди руски войни са загинали. Това не трябва да се отрича. И не това само. Точно... Ще се поправя себе си. Не само руски войни. Войни от цялата Руска империя тогава. Точно така. Затова казваме, че ние днес почитаме и, и войните на Русия, на Украина, на Беларус, на Румъния, на Финландия, на Грузия Полша. и на всички уния народи, точно така, които са били в състава на Руската империя, защото те са а, гинали, дали живота си за нашата свобода. Това не трябва да се забравя, не трябва да се отрича и не трябва да ходим в други крайности. Но пак ще кажа, кого ще да освобождават, ако нямаше вярата, ако не беше се запазила писмеността, ако не беше десетилетното национално освободително движение, ако не бяха Ботев и ако не бяха скромните мунаси, кого ще да освобождават? Народните будители. Така че бъ... и по време на самата война. Ами боевете на Шипка, това е прелома. Да я говорих. Ма това прелома. И аз си помислете, че Шипка беше паднала под напора на османските орди. Това значи, че плевен не пада в, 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 в ръцете на освободителната армия, това значи, че плевен остава, това значи, че Северна България остава под, под османско управление и може би това пробив ще, ще вър, бъде върнат обратно. Нали, това вероятността беше много голяма. Войната ще, ще се забави години наред. Така че решаваща победа на шипка за изхода на войната с огромно българско участие. Направим впечатление нещо, което вие сте. Ние казали. искам така, да че ние да. сами сме изволили тази свобода, така че и 3-март е много достоен ден. Бих искал да ви пусна едно ваше изказване тук, което ми направи впечатление. То е от последния 6 септември, защото доста резонира с моята гледна точка за събитията. Явор Матеев към Пловдивчани. Дълбок поклон, че държите само български знамена. И тук е, припомням темата за признателността, за това, че дори на 3 март ние, да, ние сме признателни, но пропускаме. Същност това беше на 3 март. А, на 3 март. Това е на 3 март. Да. Това е едно от последните изречения от словото, което произнесах на площада по време на тържествената Моя грешка. проверка. Да, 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 точно така. И ще ви кажа, що го казах. Но свършете с въпроси. Той някакси въпросът ми вече съдържа вашия ще отговор. Ще ви кажа, защо го казах. Защото а, се изпълвам с гордост и ни течат сълзи, а, като виждам, че не само на 3 марта, че на, на нашите официални празници а, хората държат българския флаг в ръката си и го са съпреживяват, че са част от великата ни история. Там, на 3 март, примерно в Пловдив, в цялата страна, но ще дам пример с Повдив, се честват а, няколко мероприятия. Започва се с служба от него високо прозвищенство Повдивския митрополит Николай в катедралния ни храм. След това се отива на Бонарджик. Бонарджика за повещане е свещено място, където не е само паметника на Алеша, а има мемориал, паметник на руските войни освободители. И там също има ритуал и се чества 3 марта, Та там ми направи впечатление, че има чужди знамена. Кои? Е, основно руски знамена. И ня, между другото и на други държави съм виждал, но основно руски знамена. А преди една-две години имаше и на други държави, свързани с конфликта, който в момента върви, войната, която в момента върви, заплашва Европа и света и, и се използва така и, и, в едната, и в едното направление, и в другото направление за някакъв вид а, така... Пропаганда. Пропаганда, всеки в а, своя аспект, което на националния празник за мен категорично не е правилно. Но такива подобни знамена аз са били дори... развявани... Извинявайте, били са развявани и преди войната в Украина. Да, да. Но, но аз не го казвам, само имах предвид, че се развиват и украински знамена. И представете си украинско и руско знаме на националния ни празник почва едно противоборство, което е най-малко, меко казане уважение към нас, българите и национал Нека на този ден България да е преди всичко. Да, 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 да престанем с тия боричкания, че да вкараме и чуждите теми, точно на този ден. И за това и аз дори предните години назаря проверката, защото я вода, и така се получава, че държа слов. Абе, обръщал съм сапел към хората и те са държави винаги само български знамена. Друго не е идвало. Докато на Бунажика си а, позволяват и даже е грозно, грозно беше за мен и обидно. Не плескат, когато се говори за България, плескат, когато се говори за, за други държави. Което унизително. Какви унизително, българи са тие? Да. Какви българи да, са тие? Да. И за това, това не го бех предвидил. Така, не че си пише или чета словата. Аз винаги говоря от сърце и това, каквото ми дойде най-вече на момента. И така трябва да бъде. Но категорично бех решил, че това трябва да го кажа. И преди да завърша, го казах като последно изречение, че благодаря на всички, които в днешния ден държаха в ръцете си български знамена и мислеха първо и преди всичко за България. Е, това са истинските родолюбци. И, и се радвам, че на площада действително имаше хора само с български знамена. Като един млад човек и родолюбец, веднага мога да ви е, кажа това, което аз чувствам, когато видя на 3 март видеорепортажи от паметника Шипка и преброя чуждите знамена, че са някой път два пъти или три пъти повече от българското такова, без да преувеличавам, повярвайте ми, чувствам се изключително неудобно и дори леко нихилистично от това. Аз пак ще кажа поклони уважение към войните на всички уния народи, деца гинали за нашата свобода. И дори а може да има хора с двойно гражданство. Може да има хора с такова потекло и така нататък. Родени от майки и бащи от различни народи, за които също да е чест и гордост си държат национален факт. Но не мога да приема. Да се плеска и да се вика възторжено, когато се произнесат само от други държави, а да се мълчи, когато се говори за България, или да се вика у и да се свирка, а, когато върви някакъв ритуал и се съобщават или в ритуала участват а, български държавни върхуители. Край на кращата национален празник е ден. Почита се нещо. Почита се нещо. Само заради почита. Имай уважение към паметта на тия, къде почитаме и към Бога. И не го прави. Случвало се и на 6 септември в повод да се вика и да се свирка, само защото на, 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 на трибуната присъства някой. Но на тъй какво ми е направо впечатление? че тия, които ги организират тия неща, след време се свирка също тях. Мене преди две години ми идваше да спра зарята. Сериозно. На косъм бях така, как командвам зарята и всички гледат по телевизията. Да спра и да се обърна към всички уния безрамници, които свиркаха по време на като, като, като се свираха като се свираше сигнала, с който се отдаваше почет на, на загиналите. Това е безобразие и безрамие. Не може да се поднасят венци и цветя и ти да свиркаш, защото венеца е от еди кой си държавен ръководител. Много е дребно. Дребно естествено. И след време, всичките тия, които стоят за тия организации, съдбата ги обръщаше също тях. И едното е неправилно, и другото е неправилно. Този ден трябва да запазим уважение. И към историята си и към нас събити. Има си място, къде, кога и как да се водят тия борби. Боричкане те може да са справедливи, правилни, но не е това мястото и времето. Господин генерал, по време на тия ритуали. Звучите като страхотен идеалист. Не успя ли тази военна професия със своята сериозност, със, със своята нужда от постоянно командване и изпълняване на команди да притъпи вашия идеализъм. не, не, категорично категорично а, не може, въпреки, че армията сме много консервативна система. Армията и църквата са двата стълбове на държавността в нашата страна. Така е било през векове, така до ден днешен. И, и, и това според мен е в най-голема степен е съхранило държавността. И мисля, че и, до, и, и в момента е така. Особено това, което правим в Повив, ние сме така непоклатими. Армията и църквата. А, и сме консервативни системи. Но въпреки това... Така съм възпитан, и така съм се изграждал като личност, че винаги аз лично намирам начин а, да права и да прилагам това, което съм убеден като професионалист. В професията, която упражнявам, това, за което ръководя, и това, което отговарям, и идеалите, за които, в които вярвам. А, консерватизма и това, че трябва да има един вид заповедои изпълнение, Никога не ме е спирало да намирам начин, между всички тия норми и порядки, да отстоявам собствената си позиция, собственици-въждани, до степен, до която е било възможно. Случва ли ви се тогава да направите, да изпълните някоя команда, която въобще не резонира с вашия идеализъм? Да, случва се да изпълнявам заповеди и команди. Не говорим за идеализъм. Може да, по чисто професионална гледна точка, да съм убеден, че това е неправилно. Дори, че тази заповед е а, така незаконосообразна от моя гледна точка, но в края на краищата също дълбоко съзнавам, че а, това е армията и ако почне тотално да не се изпълняват заповеди, ще доведе до някаква анархия. Така, че заповедта, разпореждане се изпълняват, но винаги намирам начин да обясна, да кажа, да покажа, че аз не стоя и не споделям подобно. Дори днес, днес ми се наложи днес ми се наложи да подпиша е, едно писмо на базата на заповед, която аз мятам, че от законосообразна, от морална, от национална гледна точка е абсолютно абсурдна. Абсурдна. Можем ли да кажем какво беше писмото? Но, изпълних но пак съм го изпълнил така, че контрата да не е в мене. Подписва се отдолу и пише, ами не, също не, не, аз не изпълнил мисля така. съм го, пак който иска си сложи подписите, защото аз няма си сложа подписа. Разбирам. Предпочитам да не кажем, защото ще влезем в друга тема и да не за себе си, да не създам неприятности за други хора, които имат отношение към казус. Можем да и заключим, институции. че просто при вас командата е в култ и вие ще изпълните. Не значи ви... аз ще изпълна, но ще отстоя и ще покажа винаги, че ако имам резерви към нещо. Естествено, това не се случва постоянно. Това е нормално. Но има и моменти, в които съм дълбоко огорчен, обиден и разочарован от подобен тип заповеди, но кран крещ е армията. И пак казвам, ако пак не се изпълняват заповедите, ще настане анархия. Абсолютно, господин Генерал. Ама то работ... това важи и за обществото. Разберете, няма как цялото общество да е съгласно с едно нещо. Но ако всички вървиме напреко, напротив, ще настъпи. Ай, то, то настъпват. Ние затова сме на това държа. Каза цяло, да. е да. <laughs> много, много дълга тема, която. Така че намирам начин да устоявам. Разбираните си, вижданици. си. Тук става въпрос за професионална гледна точка, не за някаква човешка гледна точка. А се стремя много пъти и, като, и, от, и от, като, човек да разсъждавам. Но преди всичко а, знам какво носа на раменете си, знам къде са ме назначили, знам за какво отговарям. И най-малко това, че Господ е промислил и държавата, е решила да ме сложат на някакъв пост, съм длъжен с пълния професионализъм да се отнасям към служебните си задължения първо. И тогава да не позволявам максимално лични неща, лични неща да влияят на взетите решения или на заповедо изпълнението. Затова винаги съм казвал, че в. Аз ще използвам вашия език. В армията не сме се събрали да се целуваме в уста. То така и във всяка структура, според мен, аз сме аз назначени да вършим една работа а, за полза родо. Така че трябва да се абстрахираме от всеки виждания и лични а, такива отношения и да си вършим работата. В момента ръководите най-способните и специализирани военни сили в българската армия, да, малко така тавтология се получи, но искам да отбърнем внимание и на вашата биография. Как стигнахте до този момент. Откъде минахте, къде се изучихте, и искахте ли винаги да бъдете на тази позиция, на която сте в момента? Аз загаднах така за некои исторически факти, свързани с, с а, моето родословно дърво. Категорично в а, семейството ми, тие, които аз живи и помна, не е имал воени. Пъпреки, че той дядо, който останал в Ирак, е отбил военната си служба, като войник, в тогавашния леп гвардейския негово величество Конен полк, настоящата национална гвардейска част. И на село аз съм си взял някои, стоят страхотни снимки и портрети с гвардейската униформа. Но не това най-вече е наклонило някакво решение в мен да стана воен. Това някъде десети клас, може би, като бях ученик в гимназията, така дойде като, като убеждение. И вече, когато завърших гимназия, аз бях твърдо решил, че или ще ставам военен, той ще ме приемат във военното училище, в Велико Търно, в което реших тогава да кандидатствам, или ще ходя да отбивам в си военна служба. Не кандидатствах в нито едно друго цивилно учебно заведение. Нормално повечето хора ли кандидатстват и в едното и да многото, се пробва особено друго. Особено в ние времена. Тогава трудно се влизаше, много трудно се влизаше. Тогава се влизаше в военното училище с бал, категорично над 4,50. Да не говоря, че за по- така, престижните или по-привлекателните специалности, бала трябваше да бъде над 5, но сега, както и в целото общество и във вънното училище, не са такива обстоятелствата, за съжаление. Но аз не кандидатствах на никое на друго место. Щастлив съм, че успях, че ме приеха. Готвих се много сериозно. Страшно сериозно. Говорим за училището в Търново. Да, кандидатствах с история. Тогава може да се и с история и с математика. Бех се избрал да кандидатствам с история. Историята така ми е любима наука. И кандидат с история. За физическите изпити се бех подготвил много добре, защото и те са много важни. И така, избрах професията на разнавач. Приехаме. Станах военен парашутист. Там изпълних първите си е нещо, което ми стана призвание чувствам го със сърцето си, цялата си военна кариера съм бил парашутист. Независимо на какви позиции съм бил, огромната част е преминала в днешните специални сили, огромната част, а независимо, че, това, че те са били и с друго име преди това. Парашутна дружина. Нали? Е, парашутна дружина се основаваме. Да. 1943 минали са през различни имена. По, когато аз започнах службата си, бяха парашутно разнователни формирования спецназ съветски образец, Варшавския договор. Последния да затвори вратата, аз не мога го произнеса. но това с такова е било времето и по-късно, с вече преминаването към а, ту, момента, в който България вече е твърдо взе решение да приеме евроатлантическите ценности, да станеме член на НАТО, дори и предходните години, ние започнахме да сменяме и виждания, концепции, задачи, и приоритети. Вече вървяхме и получихме новото наименование Сили за специални операции, което сега пък отстояваме. Така че това е било твърдо и непоколебимо решение. Щастлив съм, че, че съм прият там, че съм завършил това училище. Много се гордея. Къде уменията ви за разузнавач и за парашутист се преплитат? Ами аз сметам, че съм а, така еднакво професионално овладяло, ако мога да кажа, и двете неща, въпреки че те не че се приплитат а, специалното разузнаване, основно, а, което е така моето профилиране, не общо войсковото разузнаване, общо войсковите разузнавачи служат в а, на конвенционалната армия, да. в сухопътни войски, да речем, във въздущите в сухопътни войски основно, докато специалното разузнаване точно служат в тия формирования, където аз съм служил. Специалното разузнаване е едно от нашите основни задачи, а по това време, когато започнах службата си, основната задача. Така беха профилирани спецназ силите. А сега една от три или четирите основни задачи на специалните сили водена е водене на специално разузнаване. това специално разузнаване, за да се проведе, силите се инфилтрират, внедряват, внедряват по няколко способа. Един от способите е по парашутния способ. Може десантиране с хеликоптер, но по парашутния способ, така че ние сме били длъжни да овладеем и тази тая част. Особено на онова време, която и до ден днешен практикуваме, тренираме, така че нашите формирования са подготвени по няколко способа да се внедряват, както и да излизат от районите за провеждане на операциите. Така че. Паралелно са вървели нещата. И аз през всичките тия години съм изпълнявал и дневни, и нощни парашютни скокове, и учебни, и тренировъчни, и бойни, и с и с безвъоръжени от различни самолети, с различни парашути, на територията на различни държави. Господин и генерал, като... повече от 650 парашютни скок. Да, в момента, в който казахте нощен парашутен скок, и си представих просто една тъмнина, в която ти трябва да да започнеш да падаш и ме побиха тръпки, поне когато е светло можеш да видиш на къде отиваш то е ясно, че с някакви мерителни такива способи разбирате на каква височина сте и къде ще паднете обаче, мамка му това е страхотно преодоляване на инстинкта за самосъхранение категорично, и до ден днешен е така нищо, че е, така толкова години вече имам опит е, в моята кариера аз съм слушал така, някакви изказвания, че някой не му пукал и така нататък не смятам, че е вярно, всеки човек му пука със сигурност и не може да ни изпитва някакво вълнение да не кажа страх, когато скача от здрав самолет. Категорично важно е това да е контролируемо, да е осъзнато, да знаеш какво вършиш, какво правиш. Ако някой каже, не ми пука, той човек лъже, или е луд, защото това е нормално или терминално болен. Това е нормално човешко вълнение. Важно всичко това да е да се знае какво се върши. И аз сметам, че за себе си така е до днешен. Добре, Но е страхотно изживяване. И тук ще кажа, това е един от най-трудните неща в нашата професия, в моята, в нашата професия на специалните сили. Но е страшна адвенча, страшен екшен и за всички млади хора, които са решили да се посветят на военните професия, това е едно от огромните прекрасни неща в специалните сили. Че скачаш да безплатно. скачаш с парашут. Аз ще изреда и още, ако дойдем да до там. Но, да. но това е едно от основните неща. Да се преодолееш себе си, да скочи с парашют. ли къв як е на това. Боже, Страхотен. Аз... А, а представете си колко хора ходят и плащат пари да ги обучат да, да скочат с парашют да. и да. то основно ги возят, нали, тандем. Малко като чувал с картофи. А, а аз съм бил а, чувал с картофи. А, така, да. а ние, ама то пак, а чувал с картофи, го казвам, може да е леко обидно да звучи, се извинявам, но това също голяма работа се преодолееш и да скочиш от тази височина и да повярваш на някой друг човек, защото там вярваш на някой друг. А тук ще вярваш на себе си. Сам ще скачаш. Аз не си вярвам, не и, мога да скоча не само, сам. че, не само, че няма да плащаш, ами ние ще ти даваме възнаграждение за това. О, влизам в армията. Представете ли си? Това е удоволствие. И страшно готино. <рък> Добре, а за нощните парашютни скокове искам малко да върнем. Как се случват нещата там? Как се ориентираш въобще? Ти не виждаш ли е, една крайна бездна под теб? Първо, нещата така са организирани, че а, и пилотите вече в съвремени самолети има, не е като едно време. И спускачите. Едно време зависи само от спускача. Деца казва голяма степен, сега зависи от пилота и спускача. Ще те пуснат на точно определеното място. Независимо дали е по време на тренировъчни скокове или е по време на боен скок, когато асал Тия деца не знаят къде отиват, но все пак място за приземяване, площадка за приземяване, там ще има команда, ще е обезопасено, ще има някакви отличителни знаци. Ще начин, свети нещо. Точно така, ще свети нещо. А, предварително ще ти кажат скоростта на вятъра, посоката на вятъра. Ще свети нещо, което не само, че а, ти показва посоката на вятъра, има начин да ти покаже и какъв е вятъра. Така, че ти имаш някакви ориентири. Нали? Нещата са измислени, открити са, така че са създадени максимални условия за безопасност. Дори по време на така тежки условия. Не знам, като каза 650 скока и просто това не мога да си го представя колко огромен а, каква огромна бройка от рискуване на живота е. И, има колеги, има колеги с много повече скокове, но моите са изпълнени само в армията, което значи тежки парашютни скокове. С, с военен парашют, с въоръжени с наражения, повечето и така нататък. С, с автомати има, и така нали, Имаме нататък. колеги, които скачат това рукубата, спортни парашути, което е с парашютен скок, но не в армейски условия. С какво си скачал а, от самолет, освен нали, парашута? Е, от самолет какво, и въртолет скачаме и то различни самолети. Не, не, какво снарежение смисъл? О, случвало се на, на, и на състезания, има специални изисквания, най вече по време на, на, бойни скокове и задачи. А, да, да, се скача с контейнер, чиято тежест в много случаи е да речем около 50 кг. да се скача с автомат. Ма трябва да го държиш контейнера. Да, не контейнера, закачен по определен начин, а, на определена част от тялото, зависимост от парашютно-десната система, която използваш, скача с въоръжение, с въоръжение скача с някакви други боеприпаси, с теб и с, и с друго всичко, което е необходимо според задачата. Така че в много пъти парашута и това допълнително снаръжение, Натвърлят теглото на самия парашутист. Wow. Много трудно се излиза от самолета. <laughs> така така накачен и накичен. Има си начин как да се освободи този контейнер преди да се приземи парашутиста. Той увисва на едно въженце, така че да бъде безопасно приземяването. Той, че... той имитира ли нещо този контейнер? Не, в него си носиш най-важните неща. Палатки, храна, мои припаси, палатки, средства за индивидуална защита, радиостанция, според изпълнението на задачите и времето за изпълнение на задачите. Да. И така нататък. Така че не е теникиджийска работа, сложна работа, всичко трябва да се увъде до съвършенство, за да може да се изпълни безопасно. Ето контейнер се освобождава някакви метри над земята, ти не го губиш, той виси на нова женца. иначе ако се призмиш с него, въртността да щупиш крайниците е много голяма. Така че много неща се спазват. Всеки български войник ли минава през това обучение за парашют? Основно, Основно в военнослужащите от специалните сили. И то най-вече от бойните формирования в специалните сили. Нека да различим тогава какво представляват специалните сили и какво са сухопътните войски. Разбирам, че първите са наистина най-елитната част на армията ни. Значи, понеже трябва да сме обективни. Всички имат своето значение. Всички видове и родове войски имат своето значение, ако мога да кажем, за общото цяло, за общата победа, за общия успех на операциите. А, така че всеки в един или друг момент може да бъде водещ, пък другия да бъде поддържаш, ако трябва така да го кажем. Всички имат своето значение. Но ако трябва да кажем с какво се отличават специалните сили, а, действително при специалните сили а, първо, изискванията са много по-високи, отколко в сухопътни войски и военновъздушните и военноморските сили, като цяло, а, изискванията по отношение на Физическата подготовка. Изискванията също по отношение на здравословното състояние. Преминават се допълнителни медицински прегледи, които дават такава медицинска годност, която не се изисква за тия, които служат в, в тия, които изредих. А, и освен това, физическите изпити са много по-сериозни. Какви са те? Еми, примерно, ние сега на. Ако за, за регулярната армия, сухопътни ВВС и ВМС и, и други формирования, такива структури на пряко подчинение на министъра да ако изискванията са да, да бягаш 1 километр, сувалка там 10 по 10 и а, коремни преси и лицеви опори. Виждате, изискванията са направени да може съвременната младеж да ги минава, защото преди тия регулярни изисквания беха по-високи. А, то при нас, да речем, Изискванията са да бягаш 3 или 5 км, да бягаш 10 или 15 км с а, 20 кг раница на гърба, да се набираш на висилка и да правиш другите неща, които и те ги правят. <coughs> и, и, и на настоящия етап а, все по-трудно се намират такива хора. Просто както така придобил жаргон, такъв е материала. И, и това не трябва да е обидно, като се казва. Аз винаги казвам и се стрема да, да го наложа, че ние също трябва да бъдем гъвкави и да мираме начин с това, което се разполага като, като ресурс, като материал, да се приспособяваме към него. Да видим тия хора, първо, които имат желание. Дори не успеят да ги покрият всички нормативи, а, но имат желание да се усъвършенстват. Значи, шансът те да успеят след време е голям. Като имахме едно време наборна армия и не така така, нали, платена армия, който ти дойдеше в групата, а този обучаваш. Те не бяха с еднакви възможности но три гледаш, всички да ги направиш еднакви е възможности, да изкараш отличен звод, отлична рота и така нататък. Така че ние трябва да се приспособяваме. Добре, когато няма в момента истински военни действия на българска територия, с какво се занимават специалните сили? Тоест нямаме враг, който да е проникнал в нас. Е, тук не съм много съгласен с тази констатация. Тоест, конвенционално не е проникнал. Добре, Хибридно е проникнал до. Ще кажеш териториално. териториално да. С чужди войски не е дошъл да, да. Е, да, в България. Не е Донбас. Не. Ако искаме да проектираме други събития, ние ги нямаме тук, слава богу. слава богу. И да е така. Да. Но пък това не значи, че ние не сме част първо от един съюз, към който сега принадлежим. И то с решение на легитимните органи на страната. И из, който тия дни отбелязваме 20-годишната. И аз сметам, че тук най големата победа беше а, в умовете и сърцата. Осъзнаването и приемането на евроатлантическите ценности. Във войската мисля, че това е на огромен процент. Надявам се и вярвам, че и в обществото е така. Така че първо ние принадлежим към, към тази общност. Там има правила. Там има правила. Ние се готвим. А, Нато отбранителен съюз, това трябва да е ясно ние се готвим, нали? Ако някой от членовете на този бъде нападнат, така както на наши не окажат помощ, ние сме длъжни и трябва да оказваме също помощ. Така че най-малко тук се готвим. Покриваме стандарти. После, в реално време, изобщо не съм съгласен, терористичните заплахи и опасности отпаднали са за някой, някой да няма имунитет, да застрахован. Не сме ли прекалено малки за тероризъм? А, че ние сме имали такива примери и случаи, и на реални неща, които се случват, помните, преди няколко години. И на предотвратени такива. А ако не се готвим или не се взимат постоянни мерки за разкриване, предотвратяване, смятате ли, че сме иммунизирани? Категорично не. Тук пък ролята на специалните сили е огромна. По този национален план за противодействие на тероризма, смело мога да кажа, че ние също специалните сили сме така Uh, острието на копието, имаме доста формирования, които са в една висока степен, различни степени на готовности, но като се почне от едночасова до няколко часова готовност, които постоят в постоянна готовност за изпълнение на задачи за противодействие на тероризм. Това са си, това си а, бойни задачи в мирно време. После, друг пример, нещо, което се случва ежедневно и е реално. Как се пази българската граница и шенгенската граница? От армията ли се пази? Е, че вие знаете, че армията също дава и то много съществен принос на българо-турската граница. Но по принцип, и, не е само, и то не е на... само специални сили. И сухопътни войски, и специалните сили да. и някои логистични а, структури, които помагат участват в тия операции съвместно подпомагат органите на МВР. Тук па ще кажа, че специалните сили, поради особени и специалния си статут, и това, че закона ни дава някои други възможности, а, си извършваме операции точно. Извършваме действия, които така по нищо не се различават от действията на ония най-добри формирования от гранична полиция, които а, взимат мерки за предотвратяване на легалното навлизане на мигранти на територията на страната. Ние ежедневно, във всяка една минута, имаме наши формирования на границата, които предотвратяват посредством специалните тактики, процедури, наши задачи предотвратяват това нелегално навлизане на мигранти на територията на страната. Мога да ви кажа, че тази седмица почти всеки ден ние имаме няколко десетки такива мигранти, които са така неутрализирани и не им е позволено да навлетят на територията на Република България. С това нещо съм убеден, че и армията като цяло, и в частност специалните сили, даваме своя огромен принос за това, което България дава дава за опазване на границите на Обединена Европа, за това да бъдем прияти и по сухопътен а, Шенген, част по-скоро в а, и по сухопътни граници, част по-скоро в Шенген. Така че тук ето, дам ви пример с реални задачи, които се изпълняват в мирно време. Тия, тия, хора, които се неутрализират, повечето са по-млади от те. Да, да. А, не се знае откъде идват, няма документи, не се знае с какво обучение и образование на гласа, към кои групировки са принадлежали и така нататък. Знаете ли колко е сложно и трудно двама трима вънослужащи нощем да неутрализират една група от няколко десетки такива човека странжа, в странжа, в е странжа, дето на два метра не се вижда нищо. Ма това си е изпълнение на изключително сериозни задачи. А те може да са въоръжени от другата страна. Да, ние не ги знаем способ. Аз не мога да влизам с детайли, но представете си, тия хора трябва да по някакъв начин да, да ти се подчиняват на командите, да изпълняват това начин, намираш начини да, да, да ги извършваш тия дейност. Така че ето, давам ви примери. Ами тия всички учения, които ежедневно работим на нашата територия, на, на територията на нашите партньори, съюзници, работим заедно, тренираме. Винаги съм казвал, винаги. Българската армия. Аз съм командир на специалници. И го казвам винаги на моите починени. И знам, че осъзнато, всеки един ден, работиме професионално с това, което разполагаме, като въоръжени снажени, и се готвим за най-тежкото за война. С една единствена цел да пазиме мира. Да сме толкова добри, че да пазим мира. Няма по-голем дар, Божий, от живот. Ние добре го осъзнаваме. Но за да го пазиме, това мир и този човешки живот, трябва да сме много добри. Трябва да се готвим ежедневно за война. При една конвенционална война, в която две армии се сблъскват, така си го представя малко по-синематографично, сухопътните войски къде стоят и къде стоят е, специалните си. Ама какво значи на съвременния етап конвенционална войска, армия или конвенционална война? Дори войната, агресията на Русия срещу Украина, ако отначало всички говореха, че се е върнал някакъв конвенционален тип бойни действия, Виждате ли, че поне от година и нещо спряха гоговор, Това е патова. Ситуация. Защото тя много давна прехвърли конвенционалния, ако изобщо има такъв характер. И сега се води с абсолютно ДЦК на традиционни сили и стрес. Е, ма това са специалните сили. Това са съвремени неща, като използване на дронове, използване на иновативни специални операции, използване на някакви супер модерни, нови оръжия, средства за наблюдение, за разузнаване и така. Конвенционален характер отдавна изтече. Разполагат ли специалните сили с дронове камикадзета, например? Не, не разполагаме с дронове към Икадзета, а стремиме се към това, но по специални сили разполага с най-съвременните безпилотни летателни системи за разузнаване, които съществуват в българската армия. От няколко години. Тук Имаме средства, които са на доста високо равнище, но мислим за нови, защото те вече направиха няколко години. Пак казвам, технологиите върват много напред. Ние имаме такива проекти, такива виждания, но тук разчитаме на подкрепата на военно-политическото ръководство, за да изпълним тия проекти. Допускам, че те се използват най-често за охраната на българо-турската граница. Не използват се за добиване на такава обективна, навремена, моментна им информация, която е от важно значение за успеха на реалните операции. Трябва да ви кажа, че когато придобихме тази безпилотна летателна система, тя е действително много модерна, с няколко летателни апарати, така, която може да ти осигурява непрекъснато, непрекъснато а, така, наблюдение на важни обекти, на важни направления. ние в пъти си увеличихме оперативните способности. Нещо, което при това трябва да придобиваме е физически, визуално. Да. А сега, Пози, го гледаш, утикален. а сега го гледаш като откос. Значи, като сме гледали филми, и нали, сме цъкали викаме, това е малко като на филм. Примерно гледаш някаква там операция на Делта Форс. Или на други такива формировани. Та, това... И ти гледаш нали, отгоре как ОНЕ си говори, пък го насочва, какво прави, що прави за всеки ъгъл. Ама ние това почахме да го правим реално. Да. Разбирате? Ли? Дори се е случвало. Това е изключително полезно, защото в нова момент моменти мога да я е прекратиш, защото ти виждаш какво става като надлан. Това, това ти дава възможност да наблюдаваш обектите, върху които въздействаш. Подив... Дали ще освобождаваш заложници, дали ще действаш върху терористични лидери, дали някакви изключително стратегически други обекти ще трябва да неутрализираш. Друго е да имаш постоянно наблюдение, жива картина върху този обект, която и тия, които взимат решенията, взимат решенията, могат на момента да кажат да или не, да се въздейства. Друго е да разчиташ на информация от спомени или придобита преди това. Понеже споменахме Делта Форс, това ли е американският еквивалент на специалните сили? Не, понеже така беше във филмите много. А, ага. си спомням. Пред... Американският еквивалент, същия като и нашия, сили за специални операции и те имат сухопътни, военно-въздушни, военноморски сили за специални операции в това компонент специални а, сили. Ето, това е нещо, което ние още се стремим така, в България да го изчистим, което по закон е казано, че трябва да го направим, да имаме сухопътни военно-морски и военно-въздушни сили за специални операции, под действащи, действащи а, под единно командване, да водят съвместна подготовка, да. да се планират, да планират съвместно операциите и да водят под единно командване и управление самите операции. И ако, айде да открекне малко повече вратата, че отебя скопчетата, много образно го казах, а, за операторите, т.е. тия, които пряко въздействат върху обекта. Върху обекта. Дали ще неутрализират терористични, дали ще освободят заложници, дали ще е, извадат е, някакви стратегически и оперативни цели от е, действия и така нататък, дали ще придобият разнователни информация от оперативно и стратегическо значение. Тия сили и средства трябва да действат съвместно. И понеже и трите са необходими, за операторите е 100% задължително да бъдат под единно командване управление. Ако се придават сили и средства, като самолети, кораби, въртолети и така нататък, те могат да бъдат придадени. Които също минават под оперативно командване за определен период от специалници, Те могат да бъдат придавани. Но за операторите това е закон в НАТО. Това е правило, разбирате. Е, това нещо в България още не може да го приложим. Разбирате ли това какъв проблем ни е с нашите съюзници? Да, да, да. А морският еквивалент на специалните сили отряд Тихиналие? Да. О придобил е това така гражданствено наименование. А пак те са еквивалента на Navy Seal Точно от тъга. Американската армия. Точно така. Точно да, малко исках да си ги навържа, понеже много специални сили, така някак се в съзнанието и, и, е, и е леко подбеждах на умението. Ама за да са специални сили и те и другите формирования сухопътни трябва да бъдат сертифицирани. Има ни стандарти в НАТО, които се наричат Софи ВАЛ. Тоест, това ВАЛ е от Evaluation. М -м. Значи правила за оценка на силите за специални операции. Софи Вал. Тия сили, за да са специални сили, трябва да преминат през, през такава оценка, през такава сертификация. Е, там има още много какво да работи. Кои са няколкото основни задачи пред специалните сили на България? Антитероризъм. А, продължете. Основните, четирите основни задачи, три от тях се препокриват с основните задачи на специални сили в НАТО. Това е воденен специално разузнаване. Аз горе го обясних какво представлява. Провеждане на директни действия. Директни действия са всички уния екшени, да. а, чрез които се неутрализират лидери, освобождават се, заложници, въздейства се върху обекти от голямо значение и така нататък. Много разновидности имат. Трета задача е военно подпомагане. Военно подпомагане е простичко казано обучение. обучение а, на съюзнически сили групировки, с които се налага да действаме или някоя друга държава, на която помагаме да действаме съвместно в някаква операция. Тоест да водиш едно такова обучение, каквото е необходимо на други сили и средства, които действат заедно с теб. Буквално обучение и подготовка на други сили и средства. Специалните сили са много а, така точни, пунктуални и вършат най-добра работа при, при такова обучение. Някаква да Помагаш някаква държава, тя бързо трябва да, да подготви своите сили и средства, особено специални сили. Специални сили със своите специфични умения. Това, че притежават разностранни качества, най-бързо могат да извършат такъв тип подготовка. Нова задача, която имаме от няколко години, т.е. според нашия закон, е точно ти антитерористични действия. Действия за противодействие на терористични заплахи и заплахите от тероризъм. А, смея да твърда, че на границата действията ни в много случаи така се припокрива с подобни задачи. Защото, както говорихме, ние не знаем тия, които влизат, какви са. Да. Освен, че водиме всички ония други а, готовности, за които говорих. Вече имаме много спомагателни и допълнителни задачи, като операции за търсене и спасяване, контрабуст. Томни операции и различни други, но това са четирите основни задачи върху ние, които работим ежедневно. Първите три от тях се припокриват с основните задачи на специалните сили от НАТО. Господин генерал, знаете, че България е особена мишена за външни сили, които искат да ни въздействат по хибриден начин. Как това се отразява на специалните сили? Аз го казах и пак ще го повторя. Пазим България. Първо и преди всичко. Всеки трябва да. Всеки идва от семейството си. Армията е отражение на, на обществото. А, значи тия неща, които върват в обществото по един или друг начин, хибридни действия, за които говорите, няма как да нямат отражение върху армията. Всеки живее, има семейство или родители, всеки постъпва в армията от обществото. Така че е нормално да, да излиза от някаква среда, да, да, да комуникира в някакъв тесен кръг с други хора и така нататък. Това се прерасте при един друг начин. Но ние се стремим. А, и аз смятам, че специални сили го правим успешно. А, да покажем нашите хора, че България, нашата национална сигурност е първо и преди всичко и да не се обръщат внимание и в едната и в другата посока. Естествено, а, след нашите задачите, свързани с българска национална сигурност, паралелно, паралелно върват с колективните задачи задачите, които ние трябва да изпълняваме като част от НАТО, като част от евроатлантическата общност. И точно тук, точно тук, смятам, че идва и е този момент, за който говоря, че трябва да се появява смелост на всички уния нива и да се устояват тия принципи. Да се устояват националните интереси, да се устояват евроатлантическите принципи. Натам се е запътила държавата ни преди две десетилетия и повече към Обединена Европа също. Принадлежността на НАТО е, е принадлежност към съвременния свят, към Обединена Европа. А, малка държава сме. Виждаме, че държави като Финландия и Швеция, които са по-мощни от секунна у от нас и други държави, столетия и повече устояваха някаква независимост, е и те вече смятат, че не могат да бъдат а, напълно независими, за да, си, за да осигурят своята национална сигурност. Да. да, да или по-точно да осигурят своята национална сигурност на по-добро по ниво. Определено, съм убеден, че ние ако не принадлежим към тази общност, ще ни е страшно трудно да, да гарантираме по същия начин, която тази общност ни дава нашата национална сигурност. Вие ли Така че като... всеки други еквилибристики и приказки, това е като и с еврото, и като с Шенген и така нататък, според мен са ненужни и ни връщат десетилетия назад. Не само, че ни връщат, разединяват обществото. Ние отдея да. почнахме тази тема. Е, за какво ни трябва тази омраза, това разделение? Поне по тия общи теми да, да вървиме заедно в една посока. Като командир, вие опитвате ли да неутрализирате дезинформацията в редиците? О, опитвам. Опитвам. Но трябва да ви кажа, откровено от част не виждам а, политиканстване в редиците, политиканстване и така дезинформацията до, до някаква така Степен, която да влияе да изпълнява задача, да е влязла при нас. И това се дължи на сериозна работа. И на това, че хората първо са ангажирани, работят в тази общност и тази съвместност, за която толкова много говоря. И нашите военнослужащи непрекъснато са с другите военнослужащи. Абе те виждат. За какво става въпрос? Поправете ме, ако бъркам, но а, мисля, че четох, че има около 30% по-малко кандидатствания за военното училище в Търново, заради дезинформацията от трети страни, че може български войници да се пратят на фронта в Украина. Значи това определено може и да... най-вероятно е така. И не само за военното училище, ето в тази област влияе. но не на действащите военнослужащи, а на тия, които трябва да вземат решение, за които вече говорихме, а, да, да, да приемат като призвание това да вледат в редовете на българската армия. Там най-вероятно влияят, защото, пак казвам, тия, тия, тия кандидати се набират от семействата, от обществото. Ако в обществото до някаква степен е притиснато, разединено, объркано от подобни въздействия, то определено ги спира. Спира ги и това, че, че има война. От, всичко, от чисто човешка гледна точка. Еми, всеки се страхува, вика, бе, а бе, ами ако влея в армията и стане война, ще трябва да воювам. Нали? Нема начин да не си го мислят тия, които тръгват да взимат това решение. И тук трябва да си убеден, че го правиш. Да знаеш, че се готвиш. Да знаеш, че станеш добър. Ще знаеш как защитаваш себе си. колегата, войсковата част, служиш на България. А, и да знаеш категорично, да знаеш категорично, че българският генерал или ръководител, полковник, който ти е командир, няма да те поведе някъде да, да водиш битка, ако не са накърнени или не е а, нарушена териториалната цялост на страната. Стига с пропаганда, че ще водиме, това е абсолютна лъжа, че ще водим нашите войници да воюват срещу Русия. Ние, ако Русия не въздейства върху територията на България. Пряко. Или върху територията на наши съюзници. Не виждам как, съгласно от действащите правила, принципи и норми в момента, а, ще, ще воюваме срещу. И това не се е отнася само за Русия. Това се е отнася за всеки един враг, който реши да а, нападне България, да, да, наруши териториалната цялост и независимостта на България, страната. И това трябва да разберат българските граници, че ние готвим нашите войници. За сека една такава заплаха, независимо дали днеска идва от Русия основно или се предполага, или идва от друго направление. Да, Господин това Герал, е основната задача на българската. Понеже супер много се спекулира с а, евентуален конфликт между Русия и НАТО. Доколко това наистина е възможно. Истински а, такъв. Аз пак казвам, НАТО е отбранителен съюз. И като такъв, съм убеден, че ще устоява принципите на този съюз. НАТО ще прави всичко възможно с превентивни действия да не допусне заплаха за териториалната цялост на всяка една страна от Алианса и на Алианса като цяло. Ови обаче... НАТО не вярвам, няма как според свои собственици правила и принципи да извърши агресия срещу друга държава, Русия или трета държава. Ови обаче руската пропаганда успя да убеди някои прослойки от обществото ни, че НАТО не е отбранителен съюз, а че едва ли не разполага бази около Русия за да я нападне. Това е един наратив, който влезе доста дълбоко в някои съграждани. Тук влизаме в политиката. И аз, въпреки, че не искам там да дълбавяме, ще кажа само няколко думи. Да се прави разлика да се прави разлика между това какви двустранни споразумения съществуват, подписват се и се реализират между две държави или между три държави. И действията на НАТО с бази и други мероприятия като цяло. Трябва да се прави тази разлика. Когато една държава има двустранни отношения с друга държава, независимо коя тя, това са техно решение на двете държави. И не трябва да се а, бъркат, те, те изхождат от своите национални интереси и цели. И не трябва да се бъркат с действията на НАТО като съюз и като цяло. Аз мятам, че НАТО и нашата държава, част от това нещо, си ги устоява тия принципи. Не разполага и не навлиза на трети територии никъде извън рамките на съюза. НАТО. А успява ли НАТО да противодейства на тази пропаганда? Еми, еми, виждам, с информация. Виждам, че НАТО прави каквото е възможно и се стреми. Ама какво значи НАТО? НАТО това сме ние. Разбирате ли? Ние сме НАТО. И НАТО сме ние. Аз един ден изпращахме контингент и това им казах. То беше в деня на 20 годишнията. НАТО това сме ние и специалните сили сме НАТО. Ма ние не трябва да... да то е уравнение за равен, то е равенство. Ние трябва да различаваме. Действия на всички уни от нас и способностите правят действията и съвкупността на Алианса като цяло. Така че, какво правим? Ние това е НАТО. И какво прави? НАТО това сме ние. Да ви обърна малко внимание на униформата, понеже е просто фантастична. Това са едни такива медали, ордени, които блещукат през цялото време на нашия разговор. Можем ли да конкретизираме Не, видим, малко? Мисля, че някои са се изкрили. Да. Ами, да конкретизираме ли? От тази страна стоят. Това са такива лентички, които реално символизират, образно казано, ордени и медали, които са ми дадени. наградни издаци. Те са български и чуждестранния. Но за да не се накачиш като руски маршал от Втората <laughs> стома война, се слагат тия малки лентички, които всека една означава някакъв медал. Или нагр... Медал е популярното име, награден знак, който ми е връчен за някакви заслуги, мои действия. Да. Имам български, имам натовски знаци това е знака на силите за специални операции. От тая страна трите значки символизират трите военно-учебни заведения, които съм завършил. Военното училище в Търново, Военната академия в София и Националния университет за отбраната на САЩ в Вашингтон. И академия. това ми е парашютният знак, че съм парашютист първи клас от много години, с което страшно много се гордея. И тук и от двете страни имам два знака, които не случайно съм ги сложил на отгоре а, които така винаги говоря или ме изпълва с вълнение, че са на моите ревери. А, това е църковен медал. Църковен? Църковен. Апостол Ерм, първа степен. Това е най-високото отличие на повдиската света Митрополия, който се връщва за така изключителни заслуги към църквата и към духовното. Към вярата. Незабравим, в мен остава спомена, че ми е връчен. Връчен ми в присъствието на цара, и в присъствието на боженопочивния наш патриарх Неофит. В Манастир Светихилик, в една изключително тържествена атмосфера, да, да получиш твоя медал от митрополита, в присъствието на патриарха, Бог да го прости вече, и на Българския цар е нещо много вълнуващо и много голямо. това тук ми е ценно, ми е от миналата година. Получих го в деня на 80 годишната. На 80 годишната на българските специални сили. На 18 март 23-та година ние отбелязахме точно 80 години от на нашето създаване. Получих го от а, българския цар Симеон. Тук отваряме една скоба, защото някой да не слуша да каже, той е Категорично съм републиканец. Обеден републиканец. Но уважавам българската история. И знам голямото значение за един период от нашето развитие на царската институция. Знам. Уважавам го и съм убеден, че имам много положително въздействие върху нашата история, отколкото нали, някои такива отрицателни моменти, с които се спекулира. Обеден републиканец. Но уважавам българската история. Още повече, че а, нашия цар. Симеон е изключително еродиран човек. Та това го получих лично от него. Това е държавен въздухоплавателен знак, който е връчен на лиците и парашутистите от новосформираната тогава парашутна дружина преди 44-та година. Оригинален. Това е изключително изключителна чест за мен. Много са гордея с тия знаци. Прекрасни са, наистина. Толкова са вдъхновяващи и респектиращи като гледам, ми се толкова красиво изработени. Аз за друго си мисля, господин генерал. Ако има една година, в която бихте се върнали от българската история, в коя би била тя? Това е много сложен въпрос. М сега го измислих. Чак и аз се изкефих. <laughs> значи за, за, за мен лично, айде, ще говоря това, което съм преживял. Това, което съм преживял, понеже ще пренеса българската история малко върху специалните сили. Може ви звучи така частно собствениче, но в край на краищата, нали. Специалните сили са една бурмичка от нашата славна военна история. Т.е. от историята на България. Ние много специални сили като държавата. преминали сме през а, периоди на страхотно развитие. Говоря за 80 години и през периоди на буквално почти пълно унищожение. Имахме такива периоди, включително и след приемането на България в НАТО, което е абсурдно. Но в нашата действителност, говорихме за Лова и Риво, се случват. Слава Богу, сме преминали през то успешно. Излекли сме си полуката. Намерили сме политически лидери, които да застанат за тази кауза, да имат смелост да дадат ход на тия реформи. Нема как да забравя 19-та година. А, когато на 16 май парламента прие новия промените в закона за отбраните вълшените сили, които регламентираха създаването на съвместно командване на специалните операции. Това е нещо, за което сме стремили през всичките уния години, не само на членство в НАТО преди това, а те са 15, ами преди да влеем в НАТО. Защото реално ние тръгнахме към НАТО в началото на новия век смело мога дори до 5-6 години твърдо преди да бъдем прияти официално в НАТО. Ние специални сили тръгнахме по този курс. Става убеденост. Така че това е един 20 годишен труд, който се овенча. Абе и ние като НАТОвските държави да имаме командване на силите специални операции. Той е така нов вид сили да се утвърди. дадохме му основа, защото той е той, в който най-голема степен отговаря на дава възможност за противодействие на съвременните рискови заплахи. Не случайно а, се държи такова ниво на подготовка и вие го отбелязахте, не само вие, все пак това е елита на българската войска. Ами и ние най-накрая минахме, дадохме основа да се организираме и да работим по тия съвремени стандарти. Това е една голема лична кауза за мен било, за моите колеги, за голема част от действащите сега парашутисти, и за част от нашите ветерани, които вече не са на активна служба. И ние успехме го реализираме. Макар, че говорихме колко още много неща трябва да направим, това е огромна стъпка напред, а която се дължи най-вече на труда на мъжете и жените в специалните сили. Със своите действия успехме да убедиме, да получим доверие и да завоюваме своето специално място в архитектурата за национална сигурност на България. Тоест бихте се върнали през 2019 така Точно ли да така Добре. И, и съм щастлив, че го постигнахме Ама знам колко много още сме задължени да направим За да вървим постоянно в крак с времето Да бъдем адекватни на нашите партньори Да бъдем равносилни на нашите партньори Тогава ще си задам въпроса Малко по, по различен начин Според вас, тъй като имате Сериозни познания по история Коя е годината, в която българската армия Е най-многочислена или най-мощна Или и двете това е много спорен въпрос, защото в различните. Хе, ние ако се върнем а, времето на Симеон Велики. Новата българска а, история, нека. Нали, да... Тогава България бива на три морета. Да, да. Нека да кажем, <сък> е едва е, е ли нека ще оспори? Вероятно, тогава сме били с най-мощната войска. <сък> тогава и без специални сили сме се си оправили. <сък> значи, аз няма как да не се възхищавам на себераздаването, изключителното редоловие и патриотизъм на българската войска по време на войните за национално обединение. Е, това е нещо, за което говорихме в началото, което много не се изучаваше и не се зна. А вие представяте ли си как източно румилийската полиция е направила славния проход от турската граница да се върне на сръбската защити делото на Съединението? А? Велико. Велико. Е, тия времена искам тоя дух, тоя морал, сега да са в. най-вече моите хора на България. И са били готови с всичко, с всичко да си защитат командира. Командира. Тогава не е имало интернет. Не е имало това виртуално пространство. Тогава едно писанце, което ти на една седмица получиш от любимите хора, това е света. Обаче ти знаеш, че семейството България е командира. Това е било мирогледа. Искам да се върнем към тия времена като дух. 1885. Като. Нали? Да, и след пример. това, и след, аз дадох пример с това, да. защото той е част от тия борби за национално обединение. Съединение, Съединението се започва, че се завършва 22 г. -го Въпросът е и всички, Балканска, междушужни, Първа, Световна, че дори и Втора Световна. Дайте, той е дух, той е дух да го има. Той е дух на единство на нацията. Господин генерал, тогава обаче имаме идеали, а в момента имаме ли такива цели и виши? Ние, ние говорихме за, за инициативи. Ами имаме. Който иска, който има вяра, вяра, обича родината си, ще има идеали. Ще има идеали. И аз съм убеден в това. И нека моите хора знаят, че няма по-виж дълг, пак ще го кажа, от това а, да се посветиш на служба на отечеството си. Няма по-виж национален дълг. Който влезе в редовете на българската армия, на специалните сили, ти се посвещаваш на то най-виж човешки и национален дълг. Ами, идваш, идваш, проваш, три годишен, шест, девет, може ти остане за, за цял живот това като професия. А, имаш, имаш възможности за развитие. Моите хора трябва да знаят, че службата в армията дава изключително много е сложна, натоварена. Особено специалните сили, огромни натоварвания но носи страшно големо удовлетворение. Когато достигнеш ниво на професионализъм. Когато разбереш, че имаш смисъл, защо го правиш. Затова на всички мои хора ще кажа вярвайте в ти идеали. Бъдете сигурни, че тая служба е заради вас самите, заради вашите семейства, заради това да има България. Идвате в българската армия. Българската армия, особено специалните сили. Голямо предизвикателство, но страшен екшън. Ще научиш страшно много неща, които ще ти полезни за цел живот. Ще трябваш с различни типове въоръжения. <същ> Алпийски подготовки. Ще научиш да оцеляваш в различни условия. Ще скачаш с парашют. Ще правиш какво ли нещо. Ще научиш в лагер бору, много неща. Ще се срещаш с колеги от различни държави. Ще научиш различна култура. Ще имаш възможност за образование и в страната и в чужбина. Всичко зависи от теб самия. Да, мога да не е най-добре платената, но смятам, че от морална гледна точка е на добро равнище и носи голямо удовлетворение. И тук, ако говорим за нещо, което мога да направим, точно в тия, в тия условия, в това, че се водят войни, в това, че има такива заплахи, смятам, че обществото и политици са длъжник на българската армия точно в тази ситуация заплащането трябва да е категорично по-добро, за да не оне, защото оставяме всички аспекти на страна, в края на краищата човек живее за да има и средства за живот, има семейство, има деца и така нататък. Като искаш от него да полага такъв физически риск, да понася такива натоварени, да се готва на такова равнище всеки ден за война. Пак казах защо? За да пази мира. Трябва да му дадеш адекватно заплащане. Но ние нали виждаме какво е заплащането по време на тая война. Нали виждаме дори и за какво и как се воюва. Аз... Ма няма как иначе. Трябва не... да има сериозно възнаграждение, ако искаме армията да няма некомплект. Нии, Това е задължително условие. Да, аз не виждам, защото не съм много запознат колко е възнаграждението и с риск да направя малко разговора битов, колко получава един човек от специалните сили на България месечно. Ми един войник, един войник от специалните си започва с 1500 лева. Нето. Нето. Даже по-малко в момента. Сега ще има не по увеличение, което. Получават ли войниците бонуси по някакви значи, линии? Значи, ние, примерно, има едни средства, които. А... Бой... които парашутистите от специалните сили, да речем това като цяло бойните формирования, аз ги наричам, за да ги разберат хората, а, специфичното възнаграждение, специфичното възнаграждение допълнително на специалните сили. Знаете, че то не е осъвременявано от 2006 година. Това звучи ли ви абсурдно и невероятно? Знаете ли в колко предавания, национални телевизии, интервюта го поставям? Освен, че го поставям с всички възможни законови сили и средства по командна линия. И не мога да го решим този въпрос. Знаете ли това до какво обезличаване води на нашата професия на специалници? Образно ще ви кажа. Ако през 2006 година, защото тогава не е пипано това възнаграждение, това специфично възнаграждение е било 40% от общото възнаграждение. То в момента е над 45% айде, от общото възнаграждение. 50-50 почти. То сега е по-малко от 10%. Ма това осивева осивева а, и, и, и деморализира хората, защото ти полагаш обясних първо да влезнеш какви са изискванията, специалните Да. Колко по-големи са физическите, здравните, и ред други изисквания. Ами да поддържаш тази подготовка постоянно. Ами тия рискове. Вие казахте, ами да скачаш без Ами да висиш на въжето от хеликоптера на 100 метра от земята. Ами да работиш с ривове и с все други опасни неща. Да стрееш, да стреш рамо за рамо и по време на движение и така нататък с други, фур... с други военнослужащи. колко са рискови ти всички неща. Добре, да, и никой не иска колко години, стана 20 години скоро да осъвремени специфичното възнаграждение на специалните сили и да го държи на нивото от 2006 година. Нормално ли е някакъв тип възнаграждение да стои на това ниво? Ма това води до изравняване. Ние това ли искаме? Да, да, да нямаме специални сили, а да го кажа по прак Това ли искаме? Не, това трябва да се преодолее. А за това трябва решение. Имаме някакви привилегии, ако влезем в армията. Нали? Но така? имаме, но пак казвам. Почивни бази. Хората трябва беше? да знаят, Говорихме за морална гледна точка. Говорихме за екшена, за огромните живея, за това, какво ще научиш. Но като цяло а, аз мятам, че военната професия е престижна. Все още говорихме за двата стълба на държавността, говорихме за общественото доверие към армията. Получаваш възможност с някаква нормална пенсия в един момент по-рано. Да отходиш от, от кариерата си. Получаваш възможност да ползваш тия почивни бази на Министерството на отбраната, за които говорихме. Тоест за отдух и възстановяване на някакви нормални цени. Получаваш много и други възможности, които са свързани с някакъв тип компенсации, като ползване на. Служебно жилище или получаване на някаква сума, ако няма възможности, колкото и да са малки, тия суми все пак са, все пак са, са, са помощ за хората. А, получаваш твърде категорична отпуска за годината. Всеки всека прослужена година носи допълнителен отпуск. Вълнуващите, които се обучават в. А, които примерно сключат договори, служат в редовете на българската армия, учат задочно. Това е допустимо. Разрешава се. Да не говорим, че тия и се освобождават за изпити. Да не говорим, че тия, които а, са в сходни професии, получават допълнителни дни отпуск до 20 дни. Това е страшно много отпуск. Ти имаш възможност да учиш задочно, да придобиеш някакво ново образо, през това време получаваш заплата, получаваш достатъчно ни отпуска, да се готвиш. Това мисля, че е много привлекателно за моите хора. Те трябва да ги знаят тия неща. Освен всичко друго, което изрази. Абе, изобщо трябва да знаят, че в специалните сили и в армията е много сериозно и тежко, но ставаш истински мъж и жена на България. Велико. Благодаря, и господин Герал. С тези думи може и да завършим. Ако искате, все пак и някакво финално послание към една млада аудитория, каквато имате пред себе си в момента на YouTube канала Чефо. Ми, аз мисля, че последните, последните думи и въпроси и отговори бяха все за моята аудитория. И вярвайте в себе си, преследвайте мечтите си. Ако сте решили да се посветите на обществото, на армията, да изпълните най-високия долг към родината, мястото ви е в специалните сили. Заповядайте и ние ви очакваме. Скъпи приятели, това беше генерал майор Явор Матеев, ръководител на специалните, командир на специалните сили на България. Ако този епизод ви е харесал, може да цъкнете. Едно харесване на видеото, и ако не сте се абонирали за канала, Чефо, да го направите заедно с една камбанка, един чан да ви удре, когато кача ново видео. И така аз ще мога да се стремя към все по-голямо качество на дискусиите тук. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Смисъл има. Чао! Успех, ние ви очакваме!